Моля ви да ми правите компания, докато плета кълъпа за тази голяма възглавница. Колко шарена, пъстра и пролетна стана. Наистина много ми харесва. А най-големите обожатели на възглавницата са двете ми котки, които не могат да я разделят. Грабвайте чаша кафе и да започваме. Готови са 50 шарени квадратчета. Сега задачата ми е да измисля как да ги подредя, така че да ми харесват. През последните 15 минути се опитвах да ги пренареждам, така че като ги погледна да ми изглеждат самата композиция да бъде балансирана, да ми харесва. Обаче, тъй като не съм напълно сигурна, може би ще ги оставя за още 1-2 часа да си поседят така, докато аз си пия кафе. И да усетя дали наистина ми харесват. След това свързването е ясно, ще бъде с бяла прежда, защото е неутрален цвят. И ще създаде пространство между тях. Да видим, дали ще си останат така. В крайна сметка се спрях на това подреждане. Доста ги разместих. Но това ще бъде. Сега, как ще свържа квадратчетата си? Ще ги свържа с допълнителен ред, в който в бяло, ето тук са ми белите кълбенца, ще ги свържа като започна да плета отгоре, след това отстрани, после едно бие насам и ще продължа ето по този начин. Така. След което ще започна да свързвам квадратчетата. Ще направя един ред и отново ще започна да ги свързвам по същия начин. Ето така. Цял ред. И отново. Това ми е горната страна. Сега ще започна по тази част, която ще е отвътре, всъщност, която ще се свържи с следващото квадратче. Тук на ъгъла оставям само 2 чейн правя. И отново още 3, за да ми се получи ъгълчето. И веднага след 3-те ми бримки слагам още 3 тук. В ъгълчето на следващото. След което, ето по този начин, започваме да ги съединяваме. Ето така. И продължаваме да правим. Ето тук така 1, 2, 3. Слагам куката тук пред тази дупчица. Издърпвам. Изплитам. И продължавам да правя. Ето тук в дупчиците. Тройка двойни
бръмки. Пак отново бъркам, хващам и сплитам. Така съединявам този новия ред с този, който сме направили. Става много красиво. И отново двойни бръмки по 3 във всяка от пролуките. Ставям малко по-дълго конче. Бъркам. Хващам си и сплитам. Продължавам така. Да видим горе как ще стане. Как ще ги свържем. Така. Още 3 добавяме на последната най-горна. Мъркам дупчицата тук, ъгловата. Сплитам си. Ще добавя за ъгълчето още 3 в този същия край. Ето така. Сплетох горния ред. Ето го. Създала съм ето тези неща по този ред. Сега ще изплета целия долен ред и ще започна да добавям по същия начин следващия ред. Тук няма нищо сложно. Просто продължавам да правя по 3 двойни бръмки във всяка от дупчиците. И когато стигна до тази централна част, ето тук, тази част на свързване, какво правя? Просто си вкарвам куката тук в единичната бръмка. По-скоро помежду им може би трябва. Ето така. Правя слип стич или не знам как е на български. След което започвам да правя другата част на ъгълчето. Колко направих? Направих ли 3? Направих. И продължавам нататък. Сега вече съм свършила целия ред от 5 квадратчета и искам вече да започна да слагам долния ред квадратчета. Как се съединяват те? Ето сега свършила съм тук с 3 си бръмчици, защото малко се е разплело. Нека да си изплета третата. Как се прави? Просто директно свързваме във ъгълчето тази. Ето така. Приготвяме се като за двойна бръмка. И си изплитаме 3 в ъгъла. Ето така. След което това квадратче просто се завърта и идва ето тук. Ето така. Какво правим тук? Правим същото. Вкарваме си кукичката. Ето тук в тази дупчица. Правим си бръмка. И всъщност продължаваме да плетем тук в тези дупчици и да прихващаме и да ги свързваме с тази част. Ще си завъртя ето така плетката, за да ми е по-удобно. Да си плета в следващите дупчици. Това вече е квадратчето на долния ред. Ето. И пак хващаме си в тази дупчица. Правя си
бръмка и продължавам да плета. И по абсолютно същия начин свързваме и вторият ред. Тук трябва да свържем, ето с връзката между тези двете. Отново избирам си някъде в центъра. Да си сложа куката. Правя една бръмка. Това е, ето как го хванах, как изглежда. И продължавам да си правя, да си свърша ъгълчето тук. От 3 бръмки, които сега какво имаме? Ето ни го втория ред. И как продължаваме по същия начин. Изплитаме тук тази част, после вкарваме втори квадратче и по този начин продължаваме. Време за малко закуска и кафенце. Разбира се, безкофеиново, за да не ми влияе на нервната система. И тук съм си направила мандаринки, морковчета и киви. След около 2 дена плетене, ето тук имам завършена едната част и почти цялата от втората ми част. Остана, сега вече след като съм съединила и последния ред, който било е това квадратче, което последно съм сложила, единственото, което оставя е да изплета целият долен ред. Ето съм изплела на първите два, т.е. на последните два, които съм съединила. И тук имам просто да добавя по едно бие отстрани до тук. И съм готова с двете части. После ще ми остане само да ги съединя. И така, двете части са ми готови вече. Дори съм ги сложила едно към друго с опаковата си страна. И смятам да ги свържа с един шев по трите страни. И ще оставя едната страна, без да я зашивам. На нея смятам да закрепя копченца, които сама ще направя от UV смола. Така ще стане много ефектно и напълно ръчна изработка. Така, сега за да ми е по-лесно, когато ги съединявам и да няма разместване, ще използвам ето тези малки пластмасови безопасни иглички, не знам какво са, маркерчета по-скоро. И хубаво ще си хвана навсякъде двете части на възглавницата, така че като започна да ги плета заедно, да не се разместят и да стане равномерно. И така. Готова съм с трите страни, остава ми само последната. Тук ще изплета съвсем малко по ъглите, а средата ще сложа копченца.
샤워밖에 안 했나 봐. 야, 너랑 우리 엄마하고 가게 한국말 안 해. Ето ги готовите копчета. 8 копченца. Реших да ги направя в неутрален цвят, т.е. прозрачни, но за да имат този заскрежен вид, леко ги минах с финна шкурка и станаха точно като матови или заскрежени. Така мисля, че няма да взимат очите и акцента ще остане върху възглавницата. See my green grass above me, with showers and dewdrops wet. And if thou wilt, remember. And if thou wilt forget. Тук си отбелязах къде ще си сложа копченцата. Общо 8 копченца. Ето така, тук ще ги зашия и ще ги прокарвам тук в тези дупчици помежду. Agreements, then you would have for the period of time. Let's go see. Готова съм. Заших всички 8 копчета. И ми се струва, че почти не си личат. Може би точно заради леко белия си оттенък след изпиляването. И когато ги... Ето ще ги сложа. От едната страна изобщо дори не си личи, че има копчета. От тази страна. Ето как изглежда. Изобщо не може да се разбере. Докато от другата страна съвсем малко, но изглеждат доста дискретни и не развалят естетиката на възглавницата. Сега нека да пъхнем и самата възглавница в каловката да видим как ще се получи. И много хубаво стана. И е нея. Голяма. Това е за сега от мен. Може би ще се видим скоро със следващия ми проект. Чао!